Вълна от коментари след разследването на Нова, което показа таен луксозен апартамент в бившата правителствена болница Лозенец. Специалистът по медицинско право, адвокат Мария Петрова, посочи, че това лечебно заведение не за първи път влиза в полезрението на медиите. А според доктор Стойчо Кацаров, който беше служебен здравен министър, е изключено луксозният апартамент да се е ползвал за нуждите на хора от върховете на държавата. Юлия Наева сега по темата. Здравей, Юлия! Здравейте! За жилището Фантом, което се намира на територията на лечебното заведение, няма как да не се е знаело, според бившия здравен министър Стойчо Кацаров. Скандалът обаче излиза във време, когато има апетити за оглавяване на медицинския факултет на Софийския университет, посочи специалистът по медицинско право, адвокат Мария Петрова. Тя заяви, че има и други болници с подобни луксозни апартаменти. Място, където персоналът може да си отдъхне, има във всяко лечебно заведение, но в никакъв случай не изглежда по подобен начин, допълни бившия директор на болница Пирогов, доцент Спас Пасков. Още от коментарите по горещата тема, която разтърси болница Лозенец, събрахме в следващия репортаж. Скандалите около бившата правителствена болница не са от вчера, припомни адвокат Мария Петрова. Възмутителното е кратката ни памет, защото ако се налага в студиото да припомняме, преди няколко години излезе доклад, който показа, че помещенията в бившата правителствена болница са били и видеонаблюдавания, имало звукозаписи. Да ви припомня скандала с трансплантациите, международен скандал. Какво се случи там? Нищо. Според доцент Кацаров е възможно апартаментът да има връзка с установените преди време нерегламентирани трансплантации. Възможно е, за да се опази в тайна това, което се случва. Ставаше дума за документи, които посочват, че са се извършвали млади хора от Украина и Молдова, са дарявали своите бъбреци на свои възрастни роднини от Саудитска Арабия, Израел и Япония. Остава загадка. Как е възможно да се изгради подобно луксозно помещение в болницата? В тая болница работят няколко стотин души. Никой не е видял това. Фирмата, която е изграждала това нещо, не знае. Защо всички хора са си мълчали чак до ден днеш? Мислите, че не са знаели болница също? Знаели са със сигурност. Даже са прикривали. Бях изненадан от това, че се говори за място за релакс. В една болница е, меко да се изкаже, недопустимо такова нещо. Не може да не е ясно къде са. Документите ги има. Въпросът е дали този, който иска, знае къде да ги търси. Абсурдно е в една такава болница да не се знае какво се прави. Според адвокат Петрова не е случайно, че този скандал гръмва точно сега. Това не е единствената болница, в която има такива луксове. Къде още има? Аз съм чувала и за други. Но факт е, че този скандал излиза в едно много скорошно време, когато има апетити за оглавяване на медицинския факултет на Софийския университет. Показва до каква степен покварата охвана цялото общество. Отгоре до долу. За новините на Нова, Юлия Най.